трети път тази година Interactive Tennis League съвместно с Resport Media предложиха на своите приятели чудесна дестинация за почивка и възможност за запознанство с нови приятели по време на турнира от веригата Weekend Tour. След Априлци и Правец, сега беше ред и на Хисаря да приеме най-добрите тенисисти от цялата страна. 38 тенисисти, сред които 6 от най-красивите дами в любителския тенис, предпочетоха този формат на игра и се впуснаха в борба за наградите на Resport Media. От ранни зори в събота, 24 август, усмивките бяха основна визитка на всички, които с нетърпение очакваха да се изяват на корта. Поздравления за организаторите, които още в петък обявиха списък с групите и реда на игра. За всички дами пък беше осигурена чудесна награда от Баболат – тенис аксесуари. Дамите бяха събрани в една обща група – Моми на сълза, с което си осигуриха 5 срещи, които за едни донесоха повечко радост, за други повод за размисли, но в крайна сметка удоволствието от близостта на любимата игра надделя. След 5 победи, тук триумфира Кристина Митева от Сливен, която даде едва 12 гема на опонентките си. Триумфът за Сливен продължи, след като второто място спечели Жени Кинчева. С 4-те си победи, тя преклони глава единствено пред своя тенис учител в лицето на Кристина Митева, 1-6. Останалите дами така и не намериха противодействие на лазерната точност на слайса на Кинчева. Третото място е за Нели Такева, която през цялото време демонстрира чудесна игра и малко я лиши от по-предно класиране. Поздравления заслужават и другите участнички – Ива Дарданова, Светла Атанасова и Евгения Русева. Битката при мъжете беше титанична. 32 участника бяха разделени в 8 групи. Като цяло, тук се отсяха фаворитите за финала. А най-голямата жертва на това сито беше победителят от турнира в Правец – Цветан Цветанов, който сега отстъпи в битка за първите две места на Георги Кушев и Николай Джонджоров. Именно Кушев и Джонджоров сътвориха дербито на съботния ден, като двамата предложиха страхотна битка, но след 7-6 победата се поздрави Кушев. Битката за първото място при мъжете в неделя останаха най-подготвените и мотивирани. Опитният Слави Такев предложи страхотен матч заедно с Николай Джонджоров, но късметът и концентрацията в решителния момент бяха на страната на Ники и след 7-5 в тайбрекът с победата се поздрави именно той. До полуфинал достигнаха Георги Кушев, Николай Джонджоров и Костан Тончев, Никос Панетимитакис. Така, след две нови зрелища, победителят трябваше да бъде определен между Костан и Георги. С пълно себераздаване и подвешите наставления на кондиционния треньор Димитър Кадин, с победа се поздрави Кушев, 6-3. С това авантюрата Хисар Open приключи. Следете Resport и Facebook страницата Amateur Tennis България. До нови срещи!